голям граден гардероб. Хол няма в момента настилка и стените са с полусвалени тапети. Тази гарнитура е нова. Има и тераса, която в момента има нужда от голямо почистване. Отворна тераса. Спалнята, тук стените са шпакловани. Ваната ще бъде изнесена. Тук е на тапети. Те са се разлепили. Има нужда от нови тапети. Имало е теч от съседа преди много години. Отдавна е сух. И кухнята никъде дограмата не е сменена.